Здравейте хора, тук сме с Just Have Fun! Мега яките! На сцене! Скетчът, който ще видите е с тях, а също така останете до края. До края! Знаете, как може да спечелите специална версия на Monopoly Cheaters Edition. Cheaters Edition! Когато има нови карти, нови ходове, има възможности за всякакви измами. Измами! Знаеш ли да прекъсваш? Не. Добре. Ще изтеглим драма победителя. Ще разберете как в края на клипа. В края на клипа! Точно така! Да! Чудесно. Хубаво ли беше? Много. Не. Това би да спри камерата. Чакам 2 месеца да убивам. Ето че дългоочакваният момент настъпи. След дълга подготовка играчите най-накрая се срещнаха очи в очи. Те ще разкрият тъмната си страна в най-новото издание на Monopoly Cheaters Edition, целта на което е да измамиш играчите, като откраднеш пари от банката. Чужд имот или карта шанс. Както и... Ще правиш ли най-накрая? Да? Да. 11. 10. Ай, хвърля я! Господи, има толкова красиви очи. Моля? А? Ще хвърляш ли? Аз съм наред. Да. Всеки играч трябва да ти плати $100, иначе отива в затвора. Изключително напрегнат момент за отборът на Типично. Ако Филип хвърли по-малко от 6, играта за него и съотборникът му приключва. Дали ще се справи с тази тежка задача? Разберете в каналът на Just Have Fun. За повече информация прочетете описанието, там ще откриете линк на канала им. Не забравяйте да се абонирате и да ни последвате в Инстаграм. Мисли, чао!
За развлечката края на клипа отидете в канала на Just Have Fun. Just Have Fun! А за нашия giveaway, правилата за участие са следни. Трябва да се абонирате за канала ни, да ни последвате в Instagram и да оставите коментар под видеото с коментар. И да ударите към банката. Чакай малко е. Коментар да бъде монополи. Много е важно. И към банката. И Instagram. И чушка бюрек. И да идем. Ай, стоп, бро, не му е много. Ай, аз съм много гледен. Кой ще идем? Това беше, да? Да.